Животът обича непушачите. Национална кампания срещу тютюнопушенето. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Аз съм Пепи и искам да стана баскетболист. За съжаление, съм най-ниския в класа и не ме взеха в отбора. Аз съм Пепи, едно от хилядите български деца, които всеки ден вдишват дим от цигарите на мама и татко вкъщи. Пушенето е не по-малко опасно и за тези, които вдишват вторичния дим. Дим, който се отделя в околната среда и се превръща в един от основните замърсители на въздуха в затворени помещения. Той съдържа всички химически елементи на цигарения дим, които вдишва и пушачът в стаята. Пасивният пушач вдишва както издишваната от пушача димна струя, съставляваща 11% от тютюневия дим в затворено помещение, така и страничната димна струя, димът отделящ се от върха на горящата цигара, който замърсява директно въздуха в затворено помещение. Той съставлява 89% от дима в помещението, поради бавното тлеене на цигарата. Научно доказано е, че този дим е по-токсичен в сравнение с основния димен поток, който вдишва пушача и съдържа 2 пъти повече никотин и катрани, 5 пъти повече въглероден оксид, 73 пъти повече амоняк, 3 пъти повече бенспирен, повече кадмий. Ако в едно помещение, което е обитавано и от непушач, се изпушват 20 цигари дневно, то непушачът поглъща вредните вещества от 2 или 3 цигари. Не е установено безопасно ниво на излагане, особено за деца в среда с тютюнев дим. Нито пък се очаква при бъдещи изследвания да бъде определено такова ниво. В българските домове се пуши. Тоест, всички живеещи, това бихме могли да кажем, всички живеещи в тези домове са, ако не са активни пушачи, те са пасивни пушачи. Факт е, че след 30 минути престой в помещение, в което се пуши, равнището на въглероден моноксид в кръвта на непушача е същото, каквото ще бъде, ако собственоръчно си запали една цигара и я изпуши. Умиранията от злокачествени новообразования са около 17 000 на година. 1/3 от тях, дължащи се на тютюнопушенето, това са 5000. 5000 живота на година могат да бъдат спасени, ако го няма тютюна. Тютюнопушенето причинява, освен заболявания, каквито представляват злокачествените, оказва влияние върху сърдечно-съдовите заболявания. По-честа причина е за инфарктите, инсултите, за хипертонията, за захарния диабет. Освен това, тютюнопушенето оказва влияние и върху хроничните белодробни заболявания. По-чести са различните видове инфекциозни и неинфекциозни заболявания. По-чести са астмите. Децата пасивни пушачи са с от 2 до 4 пъти по-висок риск от нарушение в физическото и психическото развитие и възникване на различни заболявания. Също така, децата пасивни пушачи са с до 2-3 пъти по-висока чувствителност към вирусните заболявания. Непосредствен остър ефект. Иритативни симптоми. Дразнене и сълзене на очите, дразнене в носа, гърлото, гадене, световъртеж, симптоми на простудно заболяване. Намаляване на доставения в тъканите кислород. Отдалечен ефект. Увеличава вероятността от развиване на ракови и сърдечни заболявания. Предизвиква и утежнява вече съществуваща астма. Учестява и утежнява астматичните пристъпи. Доказано е, че жени, които пушат по повече от 20 цигари дневно, имат 3 пъти по-малка възможност да забременеят в сравнение с непушачките. В научната литература съществуват данни за повишен риск от спонтанни аборти, свързан с активно тютюнопушене на майки по време на бременността. Пасивното тютюнопушене в дома на бременната жена повишава риска от спонтанен аборт, ако надвишава 1 час дневно.
Повишен риск от спонтанни аборти се установява при жени, работещи през по-голямата част от работния ден в силно задимени стаи. Активното и пасивно тютюнопушене през бременността увеличава риска от различни отклонения в развитието на плода, вродени аномалии, преждевременно раждане, раждане на мъртъв плод и поднормено тегло. Активното и пасивно тютюнопушене през бременността е отговорно за 10% от детската смъртност. Зависимостта си е зависимост и тя може да има много тежки физиологични прояви. Затова някои майки, не малко между другото, които са пропушили между своите 13 и 15 години, които са на кутия или повече на ден, не са в състояние да спрат. Знаете, че този тип поведение, рисково, каквото е пушенето, не е единствено при човека. Човек е склонен и към други безотговорни прояви и така небрежност, тъй че много често тези бременности са друг вид риск. И трудно е да очакваш от някой, който не го грижи за собственото здраве, да се грижи за едно изненадващо дете, да го наречем така, и за неговото здраве още преди да се е родило. Освен това се разпространява мита, че ако престанеш да пушиш по време на бременност, това може да доведе до последствия за майката. Всеки грамотен гинеколог ще ви каже, че няма такова нещо. На всеки 3 дни в България се ражда по едно дете с увреждане. Една от вероятните причини за това увреждане би могло да бъде тютюнопушенето по време на бременност. Токсичните вещества, съдържащи се в цигарения дим, засягат в много по-голяма степен и по различен начин плода, поради физиологичната му незрялост, склонност към генетични увреждания и по-малко ефективните механизми за детоксикация. Опасно е и пасивното тютюнопушене. Най-добре е бременните и плода, който носят, да нямат никакъв контакт с никотина. Техните съпрузи пушачи трябва да не пушат в тяхно присъствие, за да не тровят бременните и най-вече неродените си деца, защото никотинът е универсална клетъчна отрова. Всяка година в Европа 19 000 непушачи умират от пасивно пушене. Повечето от тях са отровени в собствения си дом. Това може да бъде избегнато, ако не подлагате близките си на пасивно пушене. У нас над 2/3 от децата са пасивни пушачи в домовете си. Всички те са лишени от правото на избор. Не пушете. Не само заради вас, а и заради вашите любими хора. Аз съм Пепи и вдишвам дим в размер на средно 3 цигари дневно. Мечтая да стана баскетболист, но едва ли ще сбъдна мечтата си. С баща ти решихме да не пушим повече вкъщи. Ето това е истинския подарък! Бао, бао, нашите няма да пушат повече вкъщи. Животът обича непушачите. Национална кампания срещу тютюнопушенето. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз или Агенцията за социално подпомагане.